Зимата едва започва в северното полукълбо, а сезонните метеорологични събития вече разбиват всички рекорди по сила и мащаб. Предлагаме на вашето внимание седмичен преглед на катаклизмите, настъпили на планетата от 20 до 26 ноември. Всяко климатично събитие в него е присъда над старите метеорологични норми. Топлият въздух от Атлантическия океан бързо нахлу в Европа и стигна до Северния ледовит океан. Това предизвика огромен хаос в атмосферата, бури, необичайни валежи и температурни колебания. Франция. През нощта на 21 срещу 22 ноември бурята Каетано прекоси Франция от запад на изток, предизвикайки необичайно ранно и сурово начало на зимата. Температурата спадна до стойност, характерна за януари. Обилни снеговалежи са регистрирани в цялата страна. В Париж такива снежни валежи не са наблюдавани от 56 години. Айфеловата кула бе затворена за посетители заради натрупването на сняг. А в комуната Монморанси-Бофор падна 31 см сняг. Бурята донесе и силни ветрове със скорост над 160 км в час на Атлантическото крайбрежие на Франция. Суровите метеорологични условия оставиха жителите на 250 000 домове без електричество. Най-засегнати са регионите Нормандия и долината на Луара. Около 5000 автомобила са заседнали по магистралите. Опасните пътни условия предизвикаха мащабна катастрофа край Париж, при която пострадаха 36 души. Фериботният оператор отмени преминаването през Ла-Манш заради силни ветрове. Железопътната връзка беше прекъсната. Стотици пътници бяха блокирани в двата влака за 9 часа поради прекъсване на електрозахранването. Германия и Швейцария. От ниски температури и обилни снеговалежи пострадаха Германия и Швейцария. В Констанц, Германия, са регистрирани 15 см сняг. Това е повече, отколкото обикновено е падало през целия ноември за последните 50 години. Рекордни валежи паднаха и в швейцарските градове Цюрих и Базел. В град Люцерн паднаха 42 см сняг, счупвайки месечния рекорд от преди 100 години. Но 2 дни след това снегът вече изчезна, отстъпвайки място на истинско лято. В германския град Карлсруе студът от -4 по Целзий внезапно се промени на +19 по Целзий, което е характерно за месец май. В град Баден-Баден бяха регистрирани 22,3 градуса по Целзий. И това стана най-топлия ноемврийски ден от началото на измерванията. През нощта температурата не падна под 17,5 градуса по Целзий, което надвишава показанията за юли. Нощните рекорди също бяха счупени на повече от 30 станции в Германия. Великобритания. На 23 ноември Великобритания беше ударена от бурята Берт, която беше една от най-разрушителните за последните години. В страната са регистрирани силни валежи и ветрове със скорост до 132 км в час. В окръг Уорчестършир река разруши защитна стена и наводни търговски град, който се оказа под вода с дълбочина до 4 метра. Пострадали са десетки магазини и предприятия, счупени са прозорци и са нанесени значителни щети на инфраструктурата. В град Нортхемптън, Англия, ваканционен парк беше наводнен за трети път тази година поради разлив на реката. Около 1000 души трябваше спешно да бъдат евакуирани. В лондонското летище Хитроу бяха отменени и забавени около 1500 полета. Прекъснати бяха и железопътните връзки. В Англия и Шотландия имаше вълна от прекъсвания на електрозахранването. Най-малко 5 души загинаха в резултат на бурята във Великобритания. Ирландия. В Ирландия бурята Берт остави разрушения, оценени на 1 000 000 евро. Над 60 000 домове и предприятия останаха без електричество, а над 100 пътища бяха наводнени. В окръг Кери река Фил преля, достигайки рекордно високо ниво. Това доведе до евакуацията на повече от 100 души. Турция. От 23 ноември в Турция се разрази мощна снежна буря. Поради силните виелици бяха отменени учебните занятия в 32 провинции и евакуирани над 2000 човека.
Температурата рязко спадна с 15-18 градуса, а в планинските райони снежната покривка достигна 50 см. Снеговалежите парализираха движението по ключови магистрали и други пътища в страната. Шофьорите бяха принудени да чакат часове за помощ от спасителите. Стихията доведе до гибелта на 2 души, а мнозина почти загубиха живота си поради неочаквано белен снеговалеж. 4 ловци бяха спасени 2 дни след като се оказаха в снежна блокада, а възрастна двойка беше намерена замръзваща до дърво. Те се изгубили, връщайки се от дома, и не могли да продължат поради виелицата. Успели да оцелеят, стопляйки се с агнетата. Ден преди това мощни порои и ураганни ветрове удариха Турция. За 24 часа почти 150 мм дъжд паднаха в град Ортадж, провинция Анадола. В някои райони на провинция Анталия торнадо унищожи оранжерии на ферми и повреди селско-стопанска продукция. В Истанбул проливен дъжд и вятър причиниха падане на дървета по пътищата и повредени покриви на сгради. Това доведе до смущения в транспортните комуникации. Някои самолети, пристигащи на летището в Истанбул, не успяха да каснат поради силен страничен вятър и след няколко неуспешни опита бяха пренасочени към други летища. Исландия. На полуостров Рейкянес на 20 ноември се случи ново изригване в серията кратери Сунднукс. Дължината на пукнатината, от която изригна магма, достигна 3 км. Лавата се движеше с по-ниска скорост, отколкото при миналото изригване, но се разпространи на по-голяма площ. Потоците лава са погълнали паркинг и обслужващите сгради на популярния туристически курорт Синята лагуна. Основната заплаха беше за тръбопроводната система и енергийните съоръжения в района на Свартсенги. Лавата достигна до защитните насипи, които бяха издигнати, за да защитят важни инфраструктурни обекти, като започна да прелива през тях. Спешните служби и инженерите започнаха спешно да увеличават бариерите до 4 метра и да се удълбочават тръбите. На върховете на защитните насипи бяха инсталирани 12 мощни водни урадия за охлаждане на потоците лава и забавяне на нейното движение. Това е 6-то изригване за тази година и 10-то от активизирането на вулкана от март 2021 година, до която той не е бил активен за последните 800 години. Експертите бяха разтревожени от внезапността на изригването, тъй като преди това не е имало повишаване на сеизмичната активност, както обикновено се е случвало преди. САЩ и Канада. По Тихоокеанското крайбрежие на САЩ и Канада удари циклон Бомба. Метеоролозите определиха тази буря като една от най-мощните в историята на региона. Тя надхвърли 2 пъти прага, необходим за класифицирането й като циклон Бомба. През нощта на 20 ноември остров Ванкувър, Канада, регистрира пориви на вятъра от над 160 км в час, което съответства на скоростта на тропически ураган от категория 2. В провинция Британска Колумбия около 140 000 клиенти останаха без електричество. В щата Вашингтон, САЩ, вятър с пориви до 112 км в час събори огромен брой дървета, които повредиха автомобили и покриви на сгради, както и причини гибелта на най-малко 2 души. 700 000 домове и предприятия останаха без електричество. Циклонът предизвика огромни вълни в морето до 10 метра височина. Ситуацията се влоши от едновременното въздействие на атмосферна река. Когато циклон Бомба срещне атмосферна река, те взаимно се усилват многократно. А калифорнийски метеоролог сравни резултата от това с пожарен мъркуч, който е излязъл извън контрол. Времето става още по-непредсказуемо и опасно. Атмосферната река донесе екстремни валежи под формата на дъжд и сняг в щатите Калифорния и Орегон. Поради снежна буря, главната магистрала на западното крайбрежие на САЩ беше частично затворена. За няколко дни в Северна Калифорния на места паднаха над 380 мм валежи, което представлява почти 40% от годишната норма. Добре е, че такава мощна буря се случи в началото на сезона, когато почвата все още е суха и способна да абсорбира влагата, което намалява вероятността от катастрофални наводнения. Не ви ли разтревожи видяното? В САЩ и Канада една от най-интензивните бури в историята. В Швейцария вековен рекорд за сняг.
В Германия най-топлия ноемврийски ден от началото на метеорологичните наблюдения и други и рекордни аномалии. Природните явления, които преди са били подчинени на обичайните сезонни ритми, губят стабилност. Атмосферата става хаотична и непредсказуема. Възниква логичен въпрос. Какво стои зад тези плашещи процеси и защо природата демонстрира такива крайности? Изследванията на независими учени, проведени през годините, хвърлиха светлина върху неочаквана причина за климатичния хаос. Нейният източник е океанът и мистериозният фактор Хигс, който остана извън полезрението на съвременните климатични модели. На конференцията КОП-16 беше представен документален филм за тези изследвания и иновативен подход, който може да възстанови устойчивостта на климатичната система. Въпреки че ситуацията е сериозна, имаме основания за оптимизъм. При правилен подход и международно сътрудничество можем да преодолеем тези предизвикателства. Това са ключови стъпки за опазването на планетата. Ако ги реализираме, резултатите ще станат видими вече след 2-3 години. Но е важно да разберем, че климатичните промени продължават да набират скорост. И този процес няма да се получи да се спре незабавно. Затова през първата година ситуацията може да варира леко, но примерно след 8-14 месеца всичко трябва да се оправи. А вече след 5-8 години ще видим как водата се пречиства и океанът отново започва да изпълнява своята функция по охлаждане на планетата. Наводненията, сушите, аномалните ветрове и температурните колебания ще изчезнат. Климатът ще стане значително по-мек и предсказуем. В крайна сметка, благодарение на внедряването на атмосферните генератори за вода, ще спечелим времето, което сега е толкова необходимо за отстраняването на причините за затоплянето на планетата. Международното сътрудничество ще играе ключова роля. Необходимо е да обединим усилията на учени, политици, бизнес и общественост за решаването на този глобален проблем. Като обединим своите усилия и ресурси, ще можем да разработим и реализираме комплексни мерки. Вместо да работим по-отделно и да се опитваме да се навредим един на друг, трябва да действаме заедно, защото това е глобален проблем. Един от главните ни проблеми днес е, че сме склонни да действаме повече за печалба, а не за благото на човечеството. Трябва да направим всичко възможно, за да променим този подход в името на благополучието на цялото човечество. Ние можем да променим ситуацията. Технологиите вече са на лице. Нужна ни е само воля за действие и глобално сътрудничество. Само като обединим усилията си, можем да спрем замърсяването на океана и да променим климатичната ситуация на Земята. Бъдещето е в нашите ръце. Нека заедно защитим океана и създадем устойчиво бъдеще за нашите деца.